Здравейте, аз съм Айо и поставям началото на кратка серия от клипове, в която екипът разказва какво са научили от TFN през годините. Но от най-очевидните неща, които мога да кажа, е това, че успях да разширя своя спектър от перспективи. Или по-лесно казано, много по-добре разбирам останалите и развих своята емпатия. Освен това, че разбирам останалите по-добре, на мен самия ми стана по-лесно да общувам с тях. Като човек, на който ме е трудно да контактува с останалите, аз малко по малко започнах да се отварям пред другите. Което естествено в младежката работа прави приобщаването много по-лесна от моята страна и останалите. Освен това, аз успях да развия и своите креативни способности. Като човека, който се занимава главно с социалните медии, това означава, че аз трябва да пиша постовете, да създавам изображенията, понякога да обработвам клиповете, дори да ги снимам, както правя сега. И като добавим всички проекти в микса, става изключително разнообразно. Научих се на това как да бъда пред камера, което е изключително полезно за толкова много проекти. Развих своята работа в екип. И тъй като съм участвал в много от проектите, съм развил своята медийна грамотност, дигиталните ми умения. Освен това, научих много за политика, за Европейския съюз и това как да бъда активен гражданин, което се оказа много по-полезно, отколкото очаквах. Общо взето, много от уменията, които трябваше да придобия в училище, аз ги затвърдих при TFN. С TFN също научих това как да бъда по-адекватен човек. Научих, че винаги има какво ново да се научи. И с TFN никога не е скучно. Това беше от мен и да видим какво ще кажат останалите.